за топката, преди това предупреждение от Георги Гинчев към футболистите в наказателното поле. Йорданов към далечния край на наказателното поле. Аслак фон Витри стреля 4-0 за Лудогорец. Перфектно изпълнение на ловия удар от страна на Иван Йорданов. Перфектен завършващ изстрел от страна на Аслак фон Витри. И второ попадение до завършващия изстрел на Аслак фон Витри, оставен в далечния край на наказателното поле, абсолютно необезпокояван. Много добре успя Аслак фон Витри да насочи топката в близкия ъгъл на Красимир Костов. Красимир Костов и в тази ситуация не можа да реагира. Адмирация обаче тук наистина за много-много прецизното подаване от страна на 22-годишния Иван Йорданов. Край на матча за Руан Секо. Той отстъпи мястото си на Кирил Десподов.